7:37 минути. Добро утро, България, където и да си. Където и да си. Където и да си. С колегата Райчев сме от централното студио на Дарик. Христо Христов съм, дигитален предприемач, който се бори с света на медиите, като прасе с тиква. Обичам да инвестирам в компании, обичам да създавам компании. Създал съм сигурно 10 на 15 компании, от които повечето естествено неуспешни. Щастливо женен, баща на 2 деца. Първата ми работа беше тенис учител. На 16 в Албена, на 17 бях в Мусю Бриколаж, консултант, продавач, бои лакове. От Мусю Бриколаж България ме пратиха в Мусю Бриколаж Франция. След това Дарик Радио. По линия на Дарик отивам в BBC Лондон. Точно тогава взривяват метрото. Видях, че мястото, от което те се информират, беше интернет. И се записах на всякакви курсове по онлайн медии тогава. 2 месеца по-късно вече пуснахме Дарик Нюс с Жустин Томс. Го направихме за отрицателно време сайта и той стана на секундата успех. Изобщо не знаех, че това е бизнес. После пуснахме Гонг, после пуснахме Дарик Финанс, после пуснахме Времето БГ, после купихме Албум БГ, после купихме Лекс БГ, това беше доста голяма сделка. Онлайн медиите нашите бяха стигнали до 5-то място като група. NetInfo бяха първи и разбираме, че NetInfo ще се продава. Започнаха да идват всякакви предложения, оферти да се колаборираме, да го купим заедно. И разбира се, най-интересната оферта дойде от DDL, от Нова телевизия. Тогава беше по край MTG. Всичко върви чудесно. Правим сделката с Грабо, с Визо, правим сделката с Оги, после с Брошура. Въобще много сделки направихме. Назад обаче, ако се върна, започваме да инвестираме в стартъпи. Имаме няколко много успешни инвестиции. Направихме го през една компания, която се казва HR Capital. HR Capital е Христо Радосвет Capital. 21-а направихме IPO на тази компания, на BIM пазара на борсата. Беше много успешно, 11 пъти се презаписа. Това значи, ако има 100 лева акции, които продаваш, имаше търсене за 1100 лева. Там вътре в портфолиото ни е EBAC, може би най-известна ни инвестиция. Тази вече от стартъп вече си стана scale-up. В крайна сметка се озовах аз тук да управлявам Дарик Радио, след като Радосвет почина преди 3 години. Дарик е свобода. Тук усещането е, че всеки един журналист, всеки един репортер, всеки един, който работи тук, знае, че има свободата да изразява себе си и да защитава вижданията си. Дарик хората го асоциират с радио, но радиото е по-скоро един носител. Медията са самите свободни хора и самите свободни журналисти с техните виждания и възгледи и начин да комуникират. В момента съм в много интересна ситуация, в която с единия крак да съм в света на стартъпите, инвестициите, с другия крак съм в по-бавния, по-консервативния, по-стандартния бизнес. Обаче пак се случват интересни неща. Така че съвета ми към младите: не се оплаквайте, живеете в страхотни времена. Толкова много нови технологии се появяват всяка година. Толкова много пластове се разместват постоянно. Гледайте света, гледайте иновациите, гледайте новите трендове и дързайте.